Здравейте, колеги! Откривам заседанието на първа комисия. Малко са докладните този месец за първа комисия. Имаме да разглеждаме докладни с номера 42, 47 и 50. Това са две помощи и командировъчните на кмета и на председателя. Нека почна първо с докладната по отношение на командировъчните. Знаете, че разхода за техните командировъчни се утвърждава от Общинския съвет. На кмета на общината са 120 лева. За период говорим от 1.7.25 до 31.12.25. На председателя на Общинския съвет са 80 лева. Колеги, смятам, че съвсем минимални са тия разходи. Явно през другото време са плащани от себе си. Нещо съвсем минимално. Ако имате някакви въпроси по отношение на командировъчните на кмета на общината и на председателя на Общинския съвет, може да ми ги зададете и готова съм да ви отговоря. Ако не, преминаваме към процедура на гласуване. Тогава нека гласуваме. Който е за утвърждаване на разходите за командировъчни на кмета на общината и на председателя на Общинския съвет, да гласува с вдигане на ръка. Благодаря ви, колеги. Приема се. Двете докладни, другите са... ще докладва Даниела, извинявам се. Госпожа Георгиева ще докладва там. Преминаваме към отпускане на еднократна финансова помощ на лице с инициали Р и А за раждане на второ дете. Направена е необходимата проверка. Отговарят на условията по наредба 10. Сумата е 255 евро и 65 цента. Който е за утвърждаване на тази помощ, моля да гласува. Против, въздържали се няма. Двете докладни за помощите от първа комисия, предполагаме от трета, господин Чолаков. И преминаваме към другата докладна, отпускане на еднократна финансова помощ на Тошо Мари, извинявам се, на ТМБ във връзка с настъпило бедствие, в смисъл пожар. Сега тук просто трябва да предложим каква помощ бихме могли да отпуснем на лицето. Доколкото съм запозната, не кой знае, нямаме изгарени на цяла къща, имаме част от покъшнина, но пожара си е факт. Така че отговаря на условията на наредба 10. Колеги, нямам в момента никаква представа каква помощ бихме могли да отпуснем. Знаете много добре, че до 500 и какво беше евро можем да отпускаме. Тъй, че аз ще мълча, не знам. Добре, извикайте. По-добре да извикам, неща да коментирам аз.
Колеги, не знам, предлагам ви 300 евро. Малко ли са? Иначе са 511 евро пълната помощ. Не знам. Значи аз знаех предварително какво е изгоряло, но нека тя си беше редно да се кажат. Един хладилник, дограмата на стаичката е изгоряла, там където е бил. Там дограмата, другата стая, той стоял в едно коридорче. И там бил легнат и в той коридорче, легнал, в той коридорче е бил хладилника и прозореца там до грамата, която е изгаря в коридорчето, иначе другата стая нищо и няма, запазена си. Сега коридорчето, че трябва да са, къщата е, доколкото разбрах, голяма, на 2 етажа. Да. Не мога да кажа. Не пише тук и в това, нямам представа. Ами не знам аз дали... Нека да му отпуснат и социалните, ако има възможност. Не знам. Да живее на втория етаж. Може да живее. И то не е въпросът тук, че не може да живее. Въпросът е, че трябва все пак нормално и да помогнем в такива случаи. Не знам. Аз се колебая между 250 и 300 евро. Всеки да се каже. Като кажете 500, ще гласувам. Честно ви казвам. Не искам да правя аз съвсем ограниченията. Всеки да си каже мнението. Господин Чолаков. Госпожо Маринова. Добре, Ивчо. И според мен 300 са достатъчно. Ами добре. Няма тогава. Нека предлагам 300 евро. Съгласни ли сме? Който е за, моля да гласува. Против, въздържали се, няма. 300, мисля, че са достатъчни. Сега ще се помогне. Ами да, един хладилник сега може да си купи и по-малък пък. Смисъл такъв, нека не ме разбира човека погрешно, но в края на краищата оттатък имаме къща опепелена до основи и не можем да дадем повече от 500 максимума. Да, сега тук не е толкова засегнато. От тая гледна точка изхождаме, защото все пак трябва да бъдем по някакъв начин и съпричастни и правилно да режем с ножицата, да не е на едните и на другите. Да, и бюджета не е ограничен, знаем всички. Колеги, това бяха докладните от първа комисия. Благодаря ви за участието. Закривам заседанието на